Сега глаши си. Добре дошли. Казали му ли да кати? Катар, Абе. Катар, Хайде. Цветята ли да снимам? Виж колко хубави цветя има. Да, цветята. Браво, бе. Как се казва? Царица. Царица? Като каката, като лелята, виж. Да. Царица, на нея прилича. А ти тя? Виждаш ли? Браво. Тя е букет. Така, живи и здрави да сте. Да. Най-важното. Най-важното. Това е поздрав за децата. Поздрави, честит рожден ден на малкия. Така, мерси, живи и здрави, Да да. са живи и здрави, да пораснат големи момчета. Да се радвате на внуци, на всичко. Иншалла, Айде, иншалла. поздрави на Гилдан, на булката, на всичките. Много На цвета. прозореца не те забрави. Те какви са? Как се казват? Папати ще... Да, много хубави, да. Нали? Машалла. Всичките цвета са наши. Машалла. Дидико, слушкарка Дидико. Кала Саура, дизолкате, Сауро, аки да, бомбе. Много хубаво правиш. Букети цвета. Голяма работа. Ето. Чок. Те. Ето виж тук, всякъде вземам. Сега даже и тук и розите ще вземам се. Ето тук пак цветя. Ето розите. Розите. Червени рози. Арбе, до розите да излезеш. Хайде бе. До розите да излезем така. Бори са така. То видео не е снимка, бе, да застави. Да. Хайде. Бори са на така. Върни се на това видео. Хайде. Тя ма каза едни. Така много тъмно става. Трябва от тази страна. Се научи в рай си. Покажи към него. Аз да ти подаря или ти? Хайде, поздравяйте се. И аз да ти подаря. Така. Хайде. Браво. Сало. Жива, здрава. Живи и здрави, най-важно. Одине казал съм спомен. Чак ги взял. Чук чичек, бе, няма птъси се. Голяма работа, кръста. Голяма работа. Много хубаво. Аз малър, кевеле, Грозди имаш тази... много грозди на берекет. Тази година берекет, много е. Иншалла. Пръскаш ги, добре? Браво. Айде тук да видим. Да, цветята. Ето насам изгуби цветя. Браво. Ето асмите, млади асми има. Тук дойда смолък ще прави тук. Браво. Много хубави работи ще прави, нека да умрем. Няма да умираш, те как ще умираш? Ние ни даваме, бе. Чекар съм на реулем. Не давам. Всеки блашо така чекачо. Не давам да умираш, бе. Още има хляб в тебе. Аз не го изпращам. Има хляб още в тебе, не? Аллах и апса, деде кари. За Аллах и са. Добре. Господа е на помощ. Много хубаво. Те са царски мушката. Много хубаво. Те са царски. Много хубаво, много.
Къде ти оранжерията на тебе, Жо? Дай сега ли да... Краставици, домати няма ли? Виж, аз не виждам, виж какво става тук. Градината гледай, зелен лук, за салатки има. Краставиците гледах днеска. Тази ограда цялата направи. Браво на тебе. С краставици горе. Браво на тебе. Браво. О, ето краставиците така. И тук виж човека, той е градинар, стар градинар. Няма една трева няма. Една трева няма, браво. Много са труден, бе. Той жена много трудолюбива, бе. Какво да прави? Ще прави. Ще ядем и виж на лято, ще дадем пак. Лека по лека. Ето насам, ето пътеката от тук. Браво. Ето черешите започнаха да... Ето и най-важният ти вода. Ще дойдеш тук така, да може вътре да... Будде са дома, будде са дома. Али будде са дома. Идики. Али тя сега добри. Аре, влизай. Охо, супер. Браво. Браво. Буре бе, машалла. Ой, те башлалара. Филер, ади бакал, мади. Айде, батко, ела да ядеш доматите тук. Айде. Ще правим тук. Айде, и ракия може, отлежала века. Аз ти, виж какво става, оранжерия, холандско оранжерия това. Специално. Пожам си салиляма. Айде бакал. Салито трябва двама братя. Ще дойдем. Той е на 17 юли ще дойде. 17 юли сме тук. 20 юли сме на банкет. Айде. И по-късно ще се... Това е голяма оранжерия, ей. Виж какво става. Поздрави на всички. Айде. Младежи. Айде, последни две думи, кажете, че филма свършва. Много поздрави на цялото семейство, на Мемито, на Гюшян. Айде, за децата, за всички. За децата, всичките да са живи, здрави. За внуците ви. За внуците, за вашите внуци. И за вашите внуци. Да са дълги. И вашите деца да са живи и здрави. Да са живи, здрави. Иншалла. Най-важното здравето. Айде. Къде у нас череше дето зрялото? Ето, зрялото. тук един колон. Ето. Много черна тя, е. Браво, полека да не паднеш. Виж човека как се качва. Браво, ето къде тук има една череша. Тук има, гледай. Няма нищо тук да е. Ето, да не паднеш, ей. Ама. Всичка кортмири бяга. Абе, той е много лек този човек, бе. Стига. Ай. Ай, стига. Виж какво става. Дай на бомбата да иде. Ще ядем, бе. Полека да не паднеш. Сали. Чакай. Виж какво става, къде се кача човек? Браво, лек човек си ти. Стига. Стига, бе. Изпирам вече, изпирам. Хайде, камерата спира, отива си за омуртак. Хайде. Хайде, спирам. Чао. За бомбата тя. Хайде. Да са живи здрави. Ето бомбата. Хайде. Айде, череща, гледай, Коста.